изкусни времена ви кани в силистренското село Бабук, за да ви срещнем с едни истински пазители на традициите. Тук сме, за да празнуваме Бъдни вечер и Коледа заедно с екипа и коледарската група на Народно читалище Дочо Михайлов. Очаква ни богата трапеза с постни ястия, а пред камерите на предаването домакините ще приготвят така наречените раки с булгур за Бъдни вечер, свински кебаб за Коледа и един от най-старите си десерти – мъджанена каша. Разбира се, ще ни благословят и със специално коледарско хоро, характерно само за Бабук. Останете с нас! Вкусни времена започва сега. Заповядайте на нашата празнична трапеза. Благодаря, много е пишна. Какъв е този венец върху питата? Не съм виждал до сега такъв. С този венец момата от семейството закичва коледарина, който тя си е харесала и по този начин подсказва на своите родители, че това е нейният избранник. Днес ще приготвим традиционното за село Бабук ястия раки. Раки, много интересно име. Ракито е много стара рецепта, която на времето се е готвила без мазнина и ние днес ще го приготвим без мазнина. Булгура умекна и е вече време да прибавим сухия пипер. Ястието ни вече е готово. Може да го опитам? Може, разбира се, с удоволствие. Много интересен вкус. Сладко, кисело. Кога го приготвите този кебаб, господин кмете? Това е първото местно ястие, което се приготвя след заколване на прасето. Това е едно касапско мезе, както се казва. Вече чуваме, че цвърчи. Соса се е отделил от месото. Сега е ред да налеем и виното. Пускаме 10-15 зърнца черен пипер. След половин час и до 40 минути кебапа е готов. Вече сме на финала на приготвяне на кебапа. Чуден кебап. Липсва му червеното винце. Нале? На здраве! Уникален вкус, много крехко месото. На здраве! Стигнахме до сладката част на нашето предаване, а именно приготвянето на маджунена каша. Изчакваме брашното да получи златисто до кафяв цвят. Сега е време да прибавим разредения динен маджун. Налезете. Ето как се получава червеникави оттенък. Да. След като празничната трапеза вече е готова, нека да се запознаем и с коледарите на село Бабук. Припаднала и той, нелеко ладеле, тъмна и мъгла и мол, нелеко ладеле, то не било и той, нелеко ладеле, тъмна и мъгла и мол, нелеко ладеле.